Те леките ще дойме насам тук, си играем на хълма с AMX 50-120-ката. Тежките тук, където се бият с джага заедно. Или не, я с джаго се кача тук горе, на хълма. Джак Панцера горе на хълма, така ли? Как си там? Смецата колко е? С нас. С леките. С средняците. А тежките не разбрах. С тежките. Не, защото някои от тежките се отклониха в друга посока, за това питам. Вики, да не стане грешка, Джак Панцера тук при вас. Да, бе, на хълма се качи горе зад камъка, бе. Добре. Това тежки, какво правят на хълма? Не знам. Нямам представа. Дали Тежки на хълма. 3 тежки на хълма. 50 стотицата трябваше да е тук, ама другите... Кемавче има ли някой тук? Не видях никой. Светна, ама знам ли, по-нататък може да има. О, виж, те са ги взимат. Те са като нас. Най-вероятно. Дейте да бързате. Прицелвам се. Това са някакви поляци тук. Чехословаци ли са, поляци или са какви са? чехословаци са пъщи. Горе до къщите падна дърво, внимайте. Абе, тук са си баш какви трябва да са само, че. Дейте помощ. Вай. Обект на среща. Цвети, свалете те 95-цата. Ще стрелям тук, че много бавно ми се събира мерник. Зареждам 70. Момчета, не бързайте на нулата, защото имам изстрели. Ако може и изтеглете се, задържате. 50 секунди зареждам още. Не стойте един за друг тук на нулата. 40. Ех, не го оцелих. Балки дестройера почина ли бе? Да. Айде, аз ще влезна напред, ти ме покрива отзад. О, единият, другият там още. Два са. След 18 секунди свалям артилерията. Тук по-важно е една... Базата е това дестройера. Да, много е кофти, то коравия, 95 лика беше. Браво, гъч. Некой от артиката, вижда ли го? Няма артилерия, вече едната е убита. Стреляйте Не, по бе. те 95-цата. Помогнете 95-цата. Браво, гъч. Имаш още снаряди и седмицата на малко, ако можеш. Следен. Скрими си да скува. Обърни се тогава към джага, ако можеш да помогнеш. Чакай, къде е? Артилерията, гъбчо. Хвани им артилерията. Е тук. Окей. Браво. Свалим пипа някакви. Гъбчо, тракнах и с седмицата, ако имаш изстрел и удрай.
Тук на хълма са два дестройера големи. Се опитам да ги светна. Не бе, седи ти назад, аз ще излезна. Оставете артилерията, че тук няма много малко живот. Цвети, стреляй по тия на нулата, виждаш ли? Да, сега специално. Браво. И само тия двата Само са ми дясно голи. прецели ТДС-5-цата убива. Удариха и сега. Прицел, Единия на 163 остана. F-30. Стрелям. Не мога да пипна и двамата. Къщата си. Той балки, ако им излезе, са Браво. готови. Да, разшвите го той един. Браво. Браво.